Имаш някакви финални реплики да кажеш. Какви да кажа? Аре, ти нещо казвай. кажи. Ето казвам нещо. Уважаеми зрители, вие продължавате да бъдете с Starbox по Box TV. Точно така. Знам са. Аутокюто все пак... То оставаш ли да не знаеш къде работиш? То ще да е гениално. Но Фейсбук знае. Отбелязал съм. Със сигурност. Добре, вие продължавайте да следите. Вие продължавайте да ни следите. Не превключайте телевизорите, защото ви оставям с една песен време. И след малко на гости ще ни дойде Лазар Киселов, с който ще говорим за неговото видео. Това беше Анди, който... Това ти беше, бейби. Друг път няма да се видим. Не, ще го ще ми дойдеш. Кажете му ме покани пак. Не, ще ми дойдеш пак на гости. Харесва ли ти? Много ясно, Я не се застоявай. Оставяме се една песен време и се връщаме обратно в ефир. Пич! Мога да заспя, защото ми се ходи на диско. И само се въртя, но няма кинти в джоба за диско. За водка и за бира, и за сок, че няма кинта за нищо. Понеделник рано ми звъни алармата, за да ме събуди. Будите рано и трябва да ставаш, диско сънуваш, на сън се раздаваш. Мозъка ми бърка твърде рано, звуците са груби. Грубите звуци ми бъркат в главата, лека по лека осъзнавам нещата. Няма как ще ставам, защото иначе пък шефа ще ми Вика не вика, карай да върви. Днеска е той, а утре си ти. Поредния работен ден ще трябва някак си да се изтика. Часовника трака, яка мадама на диско ме чака. Мога да заспя, защото ми се ходи на диско. И само се въртя, но няма кинти в джоба за диско. Няма кинти за такси, а диско тука няма наблизко. За водка и за бира, ни за сок, че няма кинта за нищо. 8 часа бачкам, а пък ми се струват като 8 и Половината ден половина. седя и скучая. Искам на диско и аз най-накрая. Лъжа ги, че бачкам, аз си мисля само как ще си замина. Мина денят ми тегав и муден, само кафето поддържаме буден. Щом свършим работа, обаче мисълта за диско ме връхлита. Там да отида, да им се покажа, ако е писано, ще се омажа. Лягам си, защото чекам малък е, а кредита не пита. Питам се, ей, защо ли се впрягам, вместо за диско и аз да се стягам. Мога да заспя, защото ми се ходи на диско. И само се въртя, но няма кинти в джоба за диско. Няма кинти за такси, а диско тука няма наблизко. За водка и за бира, ни за сок, че няма кинта за нищо. Искам да изляза и аз на заведение, шапката на криво и правя впечатление. Още от вратата да ме сочат от тълпата. Абе, ти не си ли она, дето пее за нещата? От живота, братле, даже много си прав. А тая тениска ме прави много корав. Искам всичко това, казах тук и сега. Проблема е там, че нямам пугната пара. Хей, в джоба няма кинти и не можем да спим. Стотинките броим, обаче пак творим. Искаш фън, окей, добре. Ходи ми се там, където мен не ме. Скучно ти е сами, май вече осъзнаваш. Като нямаш кинти, питам те, какво ще решаваш? Нямам много кинти, но се чувствам щастлив. Все се намери за един аператив. Хей! Хайде веднага да дават общ план, защото на гости ми е Лазар Киселов. Си да си ме дава в близък план мене. Здрасти, бе! Баш ми Здрасти, дойдеш. как Аз се? те гърна. Радостта ти, О, внимавай тук с брошката, ще ни се скачат. Как си? Много срамно, че ми дойде. Супер. Че ми дойде, че ми пристана. Че ми пристана в телевизията. Как дойде? Дай да коментираме твоето видео. Чакай, между другото, че аз съм натиснал нещо тук така. Страхотно видео. На кой песента на кой е дел? Нека си поговорим за нея. Да, ето така ще гледаме насам, да не си отместваме погледа. Ами, музика и текст аз съм ги писал, аранжимент Алекс Нушев, видеоклипа го снимаха Петър Слобаджиян и Петър Кирилов. Ти знаеш как го бачкат те, така че много готино стана, така лятно парченце, позитивно, хубаво, усмихнато и така. Колко време ви отне да... Два дена снимахме, защото един ден снимахме на
Ще кажа на Илиенци. На Илиенци. Браво, чудесно. Там на пазара. На Кремиковци. На Кремиковци. И там е хубаво. Първата част от клипа е в Кремиковци снимана, втората част е на едни готини места тук около София. Кои сте тия танцори? Това са от Юмов танцори, много готино се представиха, страхотно беше. Това е снимано в Кремиковци. Аха, супер. Колоните ти работи, влакове неща. Да, изглежда много интересно, аз точно това се чуих къде е. Изглежда много ефектно, наистина. Кой избра локациите? Аз ги избрах. Обсъждахме какво да бъде горе-долу и сметнахме, че това като тематика готино така да бъде, но много време ни отне да го намериме. Мои приятели така помогнаха за това. Това тук е вече в центъра на София. На рампата. Да, супер. Колко хора бяхте общо? Много хора имаше, между другото. Не беше... Мои приятелки участваха в клипа, участваха и много други хора, които просто дойдоха да се снимат. Твои приятели дойдоха ли? Да. Супер, защото и за моите видео дойдоха много приятели. В първата част на клипа участват много мои приятелки. Йони, Ади. Специални поздрави. Специални поздрави за моята майка Нетка, която отишла в едни съседи да гледа предаването специално заради мене. Мамо, обичам те! Прати ми 100 лева! Не ме гледай! Защото ще изтегла още един кредит. Както и на твое име. На твое име. Ще заложа и къщата.